Здравейте! Днес сме с Кристиян Ганчев, който е кандидат за народен представител от листата на ГЕРБ-СДС за град Варна. Кристияне, имам няколко въпроса към теб. Първия е: какво за теб е младостта? Порок или предимство? Здравейте! За мен младостта е предимство, а не порок, тъй като смятам, че моите хора имат енергията и амбицията за работа, а не са хора на празните приказки. И с това искам да докажа, че моите хора имат място в политиката както на местно, така и на национално ниво. Благодаря за отговора. Втория ми въпрос към теб е: какво за теб е Варна и защо ти реши да се включиш в надпреварата за парламента? За мен Варна е приоритет номер едно. Там е моят дом, моето семейство, там са моите приятели и искам да бъда гласът на всеки един гражданин на Варна област и да работя за благото на града и за просперитета на морската столица на България. Затова искам да ви призова на 9 юни да гласувате с бюлетина номер 22 и преференция 104 за мен. Благодаря ви!